Се опитаме да направим лов на белочела гъска, на голяма белочела. За целта сме подготвили около 40 на мюренца. Условията са тежки, няма как да отидем с колата и да ги разтоварим и да ги разпределим. Затова взехме половината, от които разполагаме, защото преходът в тези преспищи е труден. Ще ловуваме. Той още е тъмно, не може да се види. Ей, там има едни камъши. Ще се крием в тях. Мюретата ще са на около 30 на метра, 40 пред камъша. И се надяваме, че гъска ще излезе от езерото, което е замръзнало. Ако ние ще чакаме колеги от съседните дружинки да раздигат. Се надяваме, че ще има супер. Защото условията са тежки. Нивите са навяти, няма къде да пасе, няма отворени води. Положението е лошо. Намираме се на около 500 метра от Мадренско езеро, но то е замръзнало. В сряда гъската беше накацала по самия лед. В момента не сме видяли дали има вътре накацала гъска. Тук като сваляхме мюретата, чухме единична гъска, че се обаждаше. Колегите от разузнаването са ги видяли тук в другите полета, съседно на нашето, но се очаква там голям прилив на ловци да има. И се надявам, че ни препратят. Нас не ни трябват много да си направим нормичките. А тя нормата е 3 на човек. Ако се отстреляме по 3 гъски на мюренцата и примамени с свирка, по-хубавото и здраве му кажи. Ако не сполучим тук, може да се пуснем на ход някъде да търсим патите.
избрали сме това, до където бяхме да стигнем. Места има много, обаче сняг има поне, като го гледам тук, едно 30 санта има. На 30 санта, без да влезеш да ги оставиш с колата, си е убийство да вървиш в този сняг. Отделно зима е да го размеква, е става още по-зле. И зато избрахме тук най-близкото възможно място, където предния ловен излет имахме слука на това място. Вярно, бяхме без мирета, този път речихме да пробваме с мирета. Но се надяваме само, че излезе гъска насам пред нас. Иначе тук кацаше в тая нива, в задната нива. В сряда имаше доста гъска. Сега миренцата не са кой знае колко. Сложили сме 36-38 мюрета с тези двете хвърчащи, че пъркат, създават иллюзия. 24 от мюретата са тъй наречените турбички. Другите са фулбодита. Са направени от доста здрава пластмаса. Даже гледах и един клип как един се мъчеше да го счупи. С чук го блъска, земята го блъска, не се чупи. Искаш да покажа, че държи на съчми. Но се надявам, че няма кой днеска да не ги стреля. Но и не е изключено. Тези двете са, които имитират хвърчаща гъска, са на колегата. Не съм ловувал с такива, гледал съм само по клипчета. Ефект има голям, стига да има прелет. Общо взето това е. Се надявам, че слуката ще ни споходи. Моите приятели от поморе. Аз ползвам нея. А тази сега взех от колегата тук. Да не изгубим, я сложих на моята висока. И сега ще се пробвам и с нея. Малко по-трудничка ми е. Трудничка е от тази. Тази е новия модел и е по-лесна за свирене. Защото двор е по-голям, не иска толкова въздух да се вкарва. Но аз съм доволен от нея. Върша работа. Били сме гъска с нея. Така, скъпи приятелчета, ловът не се получи. Очакванията не се оправдаха, че гъската няма тук. Мина една единична. Можехме да я стреляме, но заблуди, че ще завърти. Не завъртя и се замина поживо по здраво. Сега сменяме тактиката, тръгваме лов на ход. Предимно ще е на патица, защото гъска не вярвам да има там, където ще хорим.
Но на пътя да имаме успех, аз си мисля, че ще имаме. Всичко зависи вече там от стрелбата нашата. Само ще трябва един колега да отиде да си вземе кученците, защото без кученци ще трябва той да плува. Снимай го колегата, че плува, евентуално е къде. Приятам да отида да изпия едно кафе в селото. За да заредим с положителна емоция, докато Митко разказва стари истории за успехите си в ловните си излите. А сега ме очаква едно събиране на мюрета, което не е приятно, особено когато няма лов. И аз направих тефтето на гъщица, още е ранена. Високо бяха, не знам дали се видях кадър, като стрелях не бях сигурен в пистрела. Но въпреки всичко, един е такъв, че нямаш много шансове. Първия го изтървах на сутринта, то се реших да го пробвам. Гъска, качваме тук до къмъщите, заобиколихме от двете страни и ми така е уби с 2 стрела. С един във втория отиде, не знам стъга толкова. 2 стрела бяха, гъската падна. И къде са, сега има две ета, ще се настаним между тях двете, евентуално.
и може да стане хубава работа. Може да стане много добър лов. Ято гъски и отзад-зад храстите. Ще се опитаме да ги доближим колкото може, без да ги вдигаме и ще се надяваме, ако се дигнат нещо ги оплаши, да минат и да завъртят и да минат ниско над нас. Дано да имаме слука.
От пътя ги видяхме, бяхме се отчаяли, нямаше да ходим за гъска, ще да ходим може за патици. Но видяхме, че тук имаше две етая, едното беше в тая нива, другото беше в долната нива. Но нещо ги изплаши от долната и хвъркнаха. Качихме се тук през тези трънки, пробвахме да издебним и да се надяваме нещо да ги вдигне, за да минат през нас. Обаче ти се вдигнаха от мен, предполагам, защото явно ме усетиха. Колегата Краси отдолу ги подпря, минаха над мен и над колегата Румен. Той събори една, аз съборих една, Краси събори една, Румен рани една, аз се стрелях да я доубия, обаче и от мен не можа да падне на място и падна някъде из страните нататък, Румен отиде да я търси, но съмнявам дали ще намери бискучи. Но късмет, коя има да я вземем, ще я вземем. И сега гъската в момента се премести от среща, където бяхме одеви, само че на около 500-600 метра по-навътре в нивата. Това е положението. Иначе тая нива е идеална. Коя знаехме, че има открито, сутринта тук ще е да направим работата с мюретата. Млади белочели гъски. Тази е живичка, но няма да оцели, защото има съчми в гърдички, понеже няма вода, гледай ако става човката и цялата е кална. Няма, всичко е замръзнало. В момента караме на издебване. Като стратегията ни е да се разположим около нивата, в която са кацнали и да чакаме най-добре за нас е да ги вдигне някой животно, някой чакава или лисица. Защото дигнем ли ги ни, естествено отидем над върху през нас. Бягат в другата посока. Намери ли бе? Не, къде ще я намериш, той не се знае къде е паднала. Ако не бях гърнял по тази дед, беше ти е ранил, сигурно ще я събори друга. Ама гърмях по нея да не става азиан. И тя пак се стана азиан, защото не можа да изсипя. Та първата направо се събра като... Както идваш и само рече, и тъй тръгна отгоре. Падна на 2 метра от мен. Мисля, краската още и да спи долу в дирето. Хубав лов.